българския ритуал по бракосъчетание. Господ да бъде с вас. Четене от Светото Евангелие според Матей. В онова време дойдоха при Исуса някои фарисеи, за да го изпитат, и казваха: позволено ли е на човек да изпъди жена си по всяка причина? Той им отговори и каза: не сте ли чели, че Създателят отначало ги сътвори мъж и жена и каза: затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привържи към жена си, тъй че те не са вече двама, а една плът. Проче, което Бог е вече съчетал, човек да не разлъчва. Това е слово. Ето как, уважаеми зрители, това е станало и с родителите на Калина, и с нейните баба и дядо. И за спасението им на Господа да се помоли. Господи, помили. За да бъде благословен този брак, когато он е в Кана Галилейска, Господу да се помоли. Господи, помили. За да им се даде силно и плодно отговор за полза, Господу да се помоли. Господи, помили. За да имат радостта да видят синове и
и целия си живот на Христа Бога да предадем. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Святаго Духа, нине и присно и во веки веков. Господа да се помолим. Господи, Боже наш, който си отишъл в Кана Галилейска и си благословил там брака, благослови и тия Твои раби, които по Твоя помисъл се считаха за брачно общуване. Благослови ги, кога влизат и кога излизат. Направи изобилен с блага живота им. Възприеми венците им и в царството си. Запазвайки ги неосквернени, непорочни и недостъпни за злобни замисли във веки веков. Мир всем. Глави ваша, Господи, ви преклоните. Отец, Син и Свети Дух, Всесвята, единосъщна и живоначална Троица, едно Божество и Царство да ви благослови и да ви даде дълъг живот, добри чада, напредък в живот и вяра, да ви изпълни с всички блага на земята, да ви удостои да получите обещаните блага по молитвите на Света Богородица и на всички свети. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молитва благослови. Христос, истинският Бог наш, който със своето идване в Кана Галилейска показа, че бракът е честно дело, поради молитвите на своята пречиста и препорочна света майка, на светите славни и секвални апостоли, на светите боговенчани царе и равноапостоли Константин и Елена, на светия великомъченик Прокопий и на всички светии да ви помилва и спаси, защото е благ и човеколюбен. Благоденствено и мирно е житие, здраве и спасение, и во всем благое поспешение. Подаш, Господи, новобрачним рабом Твоим, и Дином, и Калине, родителям и свидетелям, и всем все присутствующим и умравшим с нами, и сохрани на многое лета. Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Драги младоженци, с радост се озовах на вашата покана да дойда и да благословя вашият брак. Изпълних това желание ваше, защото знаете моите чувства към вас, към вашето семейство. И исках с това да бъде радостта ви пълна.
си измолихме Божията благодат, която възпълва ни достига на човешките сили, за да може живота ви от тук нататък да бъде изпълнен с радост, с щастие и преди всичко с здраве и напредък. Затова ще бъда кратък, защото предполагам, че днеска ще трябва да имате голямо търпение всички пожелания да изслушвате. Пожелавам ви от все сърце с думите на многолествието да имате благоденствено и мирно житие, здраве и спасение и успех във всичко. Честитя същевременно и на вашите родители, които се радват и с вас, на свидетелите, които са, ние ги наричаме кумове, обаче по ваше обичай това са свидетели на сватбата. И на всички, които са дошли, почели са това ваше тържество, най-щастливия момент в живота ви. Да са с пълна радост в сърцето си и тяхните пожелания да възстигнат. Пожелавам ви добър път в новия ви живот. Господ да бъде с вас.
Раздаде своя букет на събралите се хора тук, които я посрещат с песен, след като е излязла от църквата. Областният управител плисна вода на младото семейство по стар български обичай, за да им върви по вода от тук нататък, непосредствено след като са излязли от църквата, в която са получили благословията. От тук нататък младото семейство ще се присъедини към своите гости в Царска Бистрица, където след минути